Сега трябва да дойдеш отсам. Добре. Зад гърба ми, за да се снимаш хубаво, да те снимам, защото тук лицето ти е черно. Ай са. Давай нататък. После снимки ще направим. Отивам на планината. Чай да ни падне тук да се води. Лази, лази нагоре, лази. Къде ма накара да? Оттам искам да се търколиш надолу. Да, ще се търколя. Аз не мога да се търколя. Аз ще снимам! Да, чай малко около тебе да снимам. Ай, направи снимка сега. Стой там сега. Тя е малко да снимам тук Да ме насам. доближиш после. Давай. О, изморих се. Сериозно? Моя че ще падне една скала върху мене.